Здравейте, приятели! В днешното видео ще си говорим за Яна и Магдалена. Случай с Магдалена е пред няколко дни, така че него ще говорим малко по-нататък в видеото. Но сега ще говорим за Сияна, която е нейният случай много по-тежък. Още има протести, още има доста странни неща. Случаят на Сияна е 300 пъти по-гаден. Да, но естествено на Магдалена. Сияна е 12 годишно момиче, което пътува с дядо си в една кола. Дядото видял зад него един камион. Дядото отбил на пътя, извън пътя, за да може да мине камиона. По камиона буквално премазал колата. Дядото е заканено в болница с тумор на черепа на главата, а Сияна почива на място, защото главата е била сплескана, като виждате, тя не мога да го опиша главата, буквално е била сплескана, тя не е можела да живее и пък се говори за мъртва. Бащата и майката мислят да кажат: оправете скапаните улици, моля ви, стига толкова смърт на пътя. Наистина и според мен вече положението става критично за децата, за хората, за живота, за всичко. Така че наистина оправете пътищата, защото просто положението вече става наистина критично. Деца умират, хора умират, животи умират, всичко умира. Държавата умира според мен. Ще толкова дам да не според вас. Това е истина. Случая с Сияна ми се струва много гаден и той е много гаден. Но случая с Магдалена, така че случая с Магдалена за малко шорче, какво се е случило с нея сега, ще видите малка част от коментарите под това, което се случва на Магдалена. Писал. Хайде стига, сте ни филмирали. За майка е нормално, тя е преживяла трагедия. Оставете полицайите да се вършат работата. Каква работа? Те не вършат никаква работа, само седят на мръсни си задници. Стига сте ровичкали в кокалите на убитите деца. Какво имаш предвид? Аз не разбрах нещо или... Дано полицията да се задейства и да разкрие този оплетен случай. Убиецът със сигурност не е действал сам. Да я напъха в бидон, да, но да пренесе бидона сам, абсурд. Имаме помагач. И интересно е каква пък е причината за този филм. Благодаря, че станете до края на моя видеоклип. Ако искате подобни видеа, харесай и се абонирай.